До един ще ви изпитат всички. Стани! И прави ще стоите. Сега ще видите комбо пядели. От понеделник на репетиция. През ден. Всеки ден. Сега ще видите комбо пядели. Имам 40 известия, 25 покани. Щях да правя рапа, мачалгата тука храни. И по 200 съобщения, 100 от потарани. Преди да фокусирам, виждам снимка по пижами. Имам 40 известия, 25 покани. Щях да правя рапа, мачалгата тука храни. И по 200 съобщения, 100 от потарани. Преди да фокусирам, виждам снимка по пижами. Във Фейсбук появиха са много профили фейк. Искам фен база по-голяма от тая на Дрейк. Тръгнах по my way, като Beats by the Drake. Почнах Undertake и това е бекстейдж на next stage. Падна бита, чалга или рап, въобще не ме вълнува. Аз съм нещо по средата и малко над нещата. Имам 40 известия, 25 покани. Щях да правя рапа, мачалгата тука храни. И по 200 съобщения, 100 от потарани. Преди да фокусирам, виждам снимка по пижами. Имам 40 известия, 25 покани. Щях да правя рапа, мачалгата тука храни. И по 200 съобщения, 100 от потарани. Преди да фокусирам, виждам снимка по пижами. И всяки правим да не знаят, с гейм овър разград. Ученцата лаят, но с тях си правиме разврат. Спръчка към джадаят, мален ум лая. Всичките ми песни ще гърмят най-много тая. Сега ще видите комбо пядели. Сега ще видите комбо пядели. Имам 40 известия, 25 покани. Щях да правя рапа, мачалгата тука храни. И по 200 съобщения, 100 от потарани. Преди да фокусирам, виждам снимка по пижами. Имам 40 известия, 25 покани. Щях да правя рапа, мачалгата тука храни. И по 200 съобщения, 100 от потарани. Преди да фокусирам, виждам снимка по пижами.